В навечерието на празника на Пазарджик Общинският съвет проведе тържествено заседание. По традиция първи говори кмета Тодор Попов. В следващите години това трябва да бъде акцента на нашата работа. Пазарджик да става все по-добро място за живеене, с все по-добри възнаграждения за хората и все по-добра перспектива. Защото това не трябва да ни удовлетворява. Ние трябва да бъдем амбициозни, трябва да бъдем още по-мотивирани, да постигаме още по-добри успехи за града ни. Защото моята мечта е след няколко години Пазарджик да стане запазена марка за успех. И сигурен съм, че може да го направим заедно. Последваха поредица от приветствия. Първото бе от областния управител Трендафил Величков, а пред своите колеги говориха и представители на трите най-големи политически групи в местния парламент. Пазарджик има голям потенциал. Пазарджик е първенец в много отношения. И ако някой ги отрича, просто ви лъже. Не можем да не се гордеем, не можем да не сме щастливи от това, което правят нашите спортисти. Това, което прави волейболния клуб, това, което се надявам, това, което правят баскетболистите, това, което се надявам да направи футболния ни отбор. Но има много още, много предизвикателства, които вие трябва да решите. И те са свързани с това, че поради нашето географско положение, най-красивото в държавата, ние трябва да се борим с икономически тигри като Пловдив и София. Във връзка с казаното господин Величков, искам да кажа и аз нещо. И то е във връзка с местната общност и местното самоуправление. Оказва се, че в тези времена, когато дали идиоти или нещо друго в България, единствения оазис на стабилност е местната власт. Кметове, общини, кметове на кметства. И това трябва да се знае, и това е важно, и това е важно и в днешния ден трябва да го отбележим. Като общински съветник, ние работим, като подкрепяме всички инициативи, които са добри за града ни, за развитието на града ни, като различни инфраструктурни проекти, енергийни, спортни, но също така и за такива, които са защита на нашата духовност. Един град обаче не са само улиците, не са пазарите, не са само сградите, не са само залите, а духът, който се предава на поколенията. Свободата да говориш, да твориш и да сбъдваш. Смелостта да променяш. И винаги, когато тук взимаме решения за Пазарджик, трябва да помним, че освен материалното, което ще оставим след нас, е важна и онази невидима нишка, която ни свърза с бъдещето. Духовното наследство, което ще създадем. Общинските съветници потвърдиха решението на Временната комисия за избор на почетни граждани и удостояване с почетен знак и почетна грамота на Пазарджик. За почетни граждани заслужават да бъдат удостоени гросмайстър Крум Георгиев, единственият българин, победил бившия световен шампион по шахмат Гари Каспаров, и литературният критик Никола Иванов. Много съм доволен от факта, че шахмата заема вече достойно место в нашата община. Радвам се за това, че съм вторият шахматист, почетен на града след нашия съгражданин Теодор Траян. За мен не по-малко важно е, освен почетен, да бъде и почтен гражданин на Пазарджик. Защото с почетен граждани ни удостояват, а само единствено от нас зависи да сме почтени граждани на града. С почетния знак на Пазарджик бяха удостоени председателя на читалище Виделина Димитър Кибритов и оперетния артист Марио Николов, а с почетна грамота бе отличен учителя Илия Михайлов.